Как да си направиш страхотни питки за бургери? Започваме като в касерола си разбъркваме брашно, вода и прясно мляко, след което загряваме докато се желира и се получи така наречения тенгзунг. В купа си слагаме маята, заедно с малко захар и отново вода и прясно мляко, разбъркайте докато маята се разтвори. След това в купата на миксера си слагам брашното, като днес ползвах бяло брашно Озбасак от онлайн магазинът на EvoBG, като с неговото високо съдържание на протеин гарантира сила и еластичност на вашите теста. Добавям желираното брашно, сместа с маята, едно яйце, сол и 40 мл зехтин на рок'н'ролив. Месете с миксер или на ръка до получаването на еластично тесто, след което го оставете да втаса за 1 час или докато удвои обема си. В таса от тесто разделете на 8 равни части, оформете на топки и оставете отново да втасат за 40 минути. Намажете втасалите питки с смес от разбито яйце и прясно мляко, поръсете с осам и сложете да се пекат на 180 градуса за 25-30 минути или докато са пухкави и златисти. Пълната рецепта с точните грамажи може да намерите в YouTube каналът ми VND Food, линк в профилът ми.